Аспаруховият мост е открит през септември 1976 година и до изграждането на моста над река Дунав при Видин Калафат е най-големият мост в България. Изграждането му започва през 1973 година по проект на архитект Димитър Димитров, като е проектиран да издържа на изключителни разлики в температурата, силни ветрове със скорост до 180 км в час и земетресение до 7 степен по Рихтер. Средата си мостът е изграден с туманена цяла града с височина 50 метра и с три отделни отвора, през които да преминават корабите към пристанище Варна-Запад. При пускането на моста са направени изпитания за сигурност с 100 000 войници, които са били командировани от цялата страна и са марширували в такт с цел да изпитат моста за вибрационни натоварвания. В днешно време Аспарухов мост е важна връзка между северното и южното крайбрежие на България. Място за снимки и спорт, като скокове с бънджи. Мостът е емблема на Варна и присъства на повечето вечерни снимки от града.